Iată și mi o blocele bialo, toc de ideș, de si me vidialo, me vidiali, paști mini dvori, i ne čuli, majka da govori, me vidiali, pašti mini dvori, i ne čuli, majka da govori. Добър ден, уважаеми зрители! Добър ден на всички, които ни гледат тук в България и извън нейните граници по сателита. Отново е събота следобед. Вие сте с Национална телевизия СКАТ и предаването Облачеле бяло. Аз съм Райна Манджукова. Много се радвам отново на живо да се видим тук в студиото на Облачеле бяло. И както винаги, следващите близо 60 минути с вас ще обикаляме по пътеките и кръстопътища български и ще говорим за българите по света. За това колко са, къде са, какво правят там. За всичко, което е свързано с тяхното минало, с днешния ден. За това какво ги крепи българи. За българския дух извън Република България. И за красивите неща, които правят българите по света. Ще говорим за това. Какво знаем ние за тях. Какво знаят едни за други. За това дали и какво правим всички ние, българите в България и извън нейните граници. Какво правим, за да се чувстваме едно цяло? Част от една обща световна духовна България. Толкова пъти вече след тези думи съм казвала и днес, както винаги, ще говорим за българите по света, че ми се иска пак да го кажа, но не. Днес няма да говорим за българите по света. Този път вие, или поне повечето от вас, много добре знаете за какво точно ще говорим. Днес ще говорим за предаването. За предаването Облачеле бяло, стартирало по Национална телевизия СКАТ на 10 март 2007 година, като първото предаване за българите в чужбина, такива каквито са. Запазили в душите си родното слово, родното име, името българи. Здравейте вече и от студиото на Облачеле бяло, което, както разбрахте от последните секунди от този колаж, който си направих за началото на това предаване, днес, точно днес, на 10 март, навършва своите 5 години. Искаше ми се, така както направих за първата годинка на предаването, по начина по който отбелязах стотния брой на предаването, за никой от вас не е тайна, че аз обичам празниците, искаше ми се да направя някакво сборно предаване, в което да се опитам да обхвана многообразието от теми, хора, проблеми, които са минали за тези 5 години. Обаче, после реших, че по-добре за този юбилей, за 5 годишния юбилей на Облачеле бяло, да дам думата най-вече на вас, на неговите зрители, и да поканя в студиото човека, с когото всъщност сме започнали да правим това предаване още преди да излезе то на екрана на телевизия СКАТ. Казвам добре дошъл на Пламен Павлов. Благодаря и честит празник. Благодаря. На теб и на твоите зрители. Интересно ли ти беше това, което... Безспорно, аз така се опитвах да изчисля колко предавания е имало до сега. И... Това е 251-во предаване на Облачеле бяло. И 182-ро с водещ Райна Манджукова. Да. Това е така един много сериозен потенциал на предаването, който в крайна сметка присъства и в световния ефир, в YouTube, в разни мрежи. Има много хора, които се го свалят на дискове. То се гледа от нашите сънародници в чужбина, гледа се от много хора в България. Така че вече не е време за площапълника. Всъщност, макар и 5 години, това си едно вече един много такъв трезв период, в който влиза едно разработено, едно утвърдено предаване и мисля, че всички зрители ще се съгласат с това, което казвам. Когато 2002 година с теб направихме концепцията, без да имаме идея, да, тогава още и ти не работеше в СКАТ. Да, аз работя от 2003. Да, от 2003.
И сега, когато го виждаш реализирано, от твоя гледна точка, доколко се препокриват нещата, които си мислихме тогава и това, което имаме сега? Аз съм длъжен да кажа и на самите зрители все пак малко яснота да хвърля, че ние имахме с теб предложение от определени хора. Сега, разбира се, това е отдавна е отминало и няма особено значение, да се направи едно такова предаване в ефира на друга телевизия, която даже днес не съществува. Като очакваха обаче тези хора, че богатите българи от чужбина ще протекат едни потоци от пари, нали, което ние сами тогава им казахме, че това е нелепо да се очаква подобно нещо и че самата България трябва да го направи. А аз мога да се върна още години назад, още в 1998-99 година, когато се налагаше по стечение на обстоятелствата да убеждавам държавата, че трябва да има подобна програма за българите в чужбина. Такава програма има, но тя не мисля, че е напълно за българите в чужбина. Тогава правихме едно проучване. Социолога, професор Георги Василев, който сега работи в университета за библиотекознание, може да потвърди. Той направи анкетата и тогава ние питахме стотина души от българската диаспора, включително Ралица Василева от CNN, много други хора, какво предпочитат да бъде като програма. Това, за съжаление, не беше спазено от тези, които направиха така наречената програма, но така или иначе, ние с тебе се опитахме на базата и на този опит, и на нашия личен опит да направим една концепция, която като цяло влезе в схемата на Облачеле бяло и то вече значително модернизирана, усъвършенствана, тъй като едно е да направим нещо през 2002-2003 година, друго е все пак то да започне 2007 и да. Вече да го имаме. Тогава най-малкото интернет, връзките, скайп, нали, такива неща бяха много слабо развити, докато днес комуникациите са моментални. Но аз си мисля, че все пак не защото работим в телевизия СКАТ, но сме длъжни да отдадем дължимото на телевизия СКАТ, тъй като на практика СКАТ доказа, че не е само национална телевизия, а че е телевизия на нацията. Иначе днес всеки се кичи с това национален. Да. Нали, национална и го разбират като държавна. Докато СКАТ, благодарение на Валери Симеонов, на Данчо Хаджиев, на други колеги, които работят, в крайна сметка ти знаеш, че тази тематика в СКАТ присъства много преди ние двамата с теб да работим в нея. В една или друга форма. Аз поне имам спомен от както ти работиш. На практика, преди да започне Облачеле бяло, тази тема си беше с пълна сила застъпена в Час по България. И гости от чужбина имаше. Да, в Час по България сме направили някъде, може би, над 50 предавания от 450. Това е все пак едно 10%. Като аз и сега продължавам да правя, без да се така да навлизам в твоята територия, но все пак Час по България е културно-историческо предаване. Там имаме възможност да разгледаме някои по-теоретични въпроси, исторически дати, докато самата формула на Облачеле бяло е такава, че да бъде за двустранна връзка. Нали, ние това си мислехме в нашата концепция на времето. Аз имам в джоба си, мога да я покажа. Нали, една от да има световни български новини и другото е да има пряка връзка. Ето тази връзка има. Българска мозайка си е директно от тази първа концепция. Да. Понеже разбира се, че аз започнах с това как сме го мислили ние, но аз бях поканена ти ми предаде поканата от ръководството на телевизия СКАТ. Помолих колегите от телевизията да интервюрат двамата шефове, господин Валери Симеонов и господин Данчо Хаджиев, да разкажат за това как се е родила идеята, защото аз това не го знам. Ти вероятно го знаеш, другото, после ще споделиш. Нека първо да ги чуем. Те самите го казват само секунда, че те знаят покрай Час по България, то даже отпреди аз да работя в СКАТ, но в крайна сметка аз самия не мога да не ти благодаря, защото голяма част от тия предавания, които сме правили, бяха и с твоя помощ. Нали? Включително Боянка Иванова от Чикаго, Маша от Узбекистан. Нали? Такива хора, които в крайна сметка ти познаваше по-добре, отколкото ги познавах аз, но нека да чуем първо. Моля ви, колеги, видео. Идеята за създаване на такова предаване на управителя на телевизия СКАТ, господин Валери Симеонов, преди 5 години и няколко месеца на нашето традиционно новогодишно събиране на ръководството, в което обсъждаме бъдещите планове. Той предложи да потърсим подходящи водещи и подходяща тематика за предаване, посветено на българите в чужбина. Както от старата традиционна имиграция или от разселените българи в области като Бесарабия или българското население в българското етническо землище в днешна Северна Гърция, в Македония, в Банат, така и от новата икономическа емиграция, която е в годините след промените. Многобройните български общности в Испания, Англия, навсякъде по света, Германия,
Съединените щати, в Канада, където има българи. Разсъждавахме, че е хубаво да има такова предаване, което да се занимава с техните проблеми, най-вече по отношение на съхранение на българщината. На този български дух, на това неповторимо, уникално българско огънче, което тормози душите на хората, които нямат досег с родината. И независимо, че се е напуснали, да речем, за новата емиграция, говоря по икономически причини и дори може да се е проклинали като по отношение на това, че са имали нещастен живот тук, носталгията ги загризва. Аз самия съм живял в чужбина известно време и зная какво е за българите родината. Облаче лебяло беше избрано като фрагмент от известната популярната песен, в която фактически доминиращите чувства са любовта към родината и носталгията на хората, които са далеч от родния край. Интересно е, че тази песен в това изпълнение е записана извън България. И действително е пее един човек, който живее далече на другия край на Европа и който буквално с пресълзи припява. И всъщност точно това изпълнение взехме, защото то носеше автентиката на идеята, която има едно такова предаване. Господин Симеонов избра скърцащия, не до там правилен, фалшив глас, но пълен с горчевината на болката от разделата с родината на мъж, който по съвсем друг повод го имахме на запис, който пееше «Я кажи ми, облаче лебяло, откъде идиш, що си ми видял?» Това даде името на предаването. Облаче лебяло. Един от въпросите, който беше задала репортерката за заглавието на предаването, ние с тебе го бяхме мислили някакво друго, но наистина си мисля, че облаче лебяло е едно заглавие, което просто органично си се сля с замисъла, с това, както го бяхме измислили. Значи, първата концепция беше да се нарича българските светове, което сега наистина звучи претенциозно, облаче лебяло къде по-добре. Мислехме си неща, свързани с родина, с други такива знакови думи, но аз си мисля, че в случая така много верен нюх прояви Валери Симеонов, спирайки се на господин Симеонов, на този популярен рефрен, който всъщност е един като химна на българите в чужбина. И то химн не само тържествен, но и носталгичен, който съдържа в себе си някаква гигантска енергия на това да бъдеш българин извън родината. А специално за песента, за която господин Симеонов споменава, уважаеми зрители, понеже за тези 5 години съм получила много писма, включително и моя свекър, Бог да го прости, който беше музикант, ме питаше: Райне, защо това фалшиво изпълнение? Толкова хубаво изпълнение има. Ето че, уважаеми зрители, днес всички получихте отговор на този въпрос. Наистина, изпълнението, на което звучи в началото и в края на предаването «Облаче лебяло», е на един стар емигрант в Унгария, където екип на скат е бил съвсем по друг повод, още преди да се появи предаването, дори идеята за предаването. И били впечатлени от изпълнението на този човек, който, доколкото си спомням, дори много зле говореше български, беше забравил български, но тази песен не спомнеше. Да, второ-трето поколение от градинарите. Ние в началото казах, уважаеми зрители, че това предаване бих искала да го посветя на вас днес. Ще имате възможност да се обадите и по телефоните, които ще изпишат колегите. Също така работи в момента и Skype, интернет връзката. Зад компютъра е колегата Венцислав Тоцев, когото най-редовните зрители на Облаче лебяло сигурно си спомнят, и друг път сме правили такива връзки и той е бил помощникът, редакторът. В крайна сметка Венци мисля, че на всички юбилеи на предаването си бил поне със сигурност, а и извън тях също така. И на 3 март не бива на 3. Да, абсолютно. Добър ден и от мен. Ти падна ми се най-сладката част, само поздрави да чета. И без даже да губя време направо, ще започна с Facebook страницата, посветена именно на 5 годишния юбилей. Доста са поздравите, които са започнали още вчера. Само така някаква малка част от тях като за начало.
Виолета Дончева казва: честит 5 годишен юбилей на най-хубавото, най-българското предаване, на целия екип и на симпатичната водеща Райна. Пожелавам здраве, късмет и много творчески успехи. Радвам се, че ви има и още много години по 5. Още едно поздравче на Светлана Драгнева. Честит първи юбилей на Облачеле бяло. Вдъхновение и творчески успехи на екипа и на водещата Манджукова. Нека и бъдещето Облаче да обединява българите по света. Искрена благодарност от името на Асоциацията на българите в Украйна и лично от мен за позицията и подкрепата в отстояването на българския център в Одеса. Ето една тема, която определено ще се превърнете първа в символ на предаването. Хубав повод ми даде Светлана в поздравлението. Пламене, как мислиш, кое е най-полезното в това, което правим с това предаване? Ами аз мисля, че то е като... от една, за мен е най-ефективното е именно двустранната връзка. Това, че моментално пристига информация и че може да се реагира на такива събития, добри или лоши, както в случая с българския център, за който Светлана Драгнева говори, който аз не мисля, че до днес въпросът е напълно решен, но така или иначе поне украинската държава не го взе. Или пък както е с храма в Болград. Нали, моментално се получи световна българска солидарност. Ние за нещо, за което винаги сме мечтали с тебе, че българите трябва да се подкрепят. И на нашите приятели от фондация Тангра, това пък им е девиза. Българи да се помагаме. Да се помага. И аз мисля, че Съединението прави силата е същото казано по още по-убедителен начин. Също така българската мозайка, разбира се, тези актуални вести, за които стана дума и в нея, и в актуалните интервюта. Просто това предаване замества реално погледнато работа на институции, които трябва да я вършат и които, за съжаление, не винаги се справят. И го прави в неформален план, в много по... Достатъчно е човек да погледне тази Facebook страница и да види колко приятели има предаването и как има контакти с Австралия, с Нова Зеландия, да, с Бразилия, с къде ли не. Имаме зрител. Ало? Ало, чуваме ли се? Прекъсна ли връзката? Прекъснала. Чува се много слабо и очевидно. Нямаме връзка, така ли? Ало. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Поклон пред благородната ви мисия. Благодаря. Моля ви, намалете телевизора до край, защото става микрофония. Една секунда. Да се чуваме само по телефона. Само през телевизор. Само по телефона, само да. Само през телефона. Бог да благослови пътя ви. Дай Боже. Дай Боже на всички ни. Петко Павлов, искам един стих да ви кажа за българина, защото това е истинското, което носим в сърцето си. А пък те са стома за българина една. Не му е стил за себе си да пише, той българина свикнал е да дава. Каквото вътре носи, дарба му е свише. Българини в душата си остава. И неговото его с друго не съвпада. Народът ни е старо, древно племе. За подвига си той не ще награда и казва, що е без да гледа време. На любовта му равна няма. Не му харесват подлите души. Любов ли е, при него е голяма. Сърцето му с вяра не греши. Благодаря ви. Това стихотворение, макар и така да е казано, нали, по един много особен начин, това може би нашите управляващи някъде трябва да го учат на изуст, тъй като аз друго искам да кажа от това, което ме питат, че това предаване, както и другите предавания на СКАТ, цялата концепция, внушава увереност на българина. Защото нас не омръзна да ни облъчват толкова десетилетия, да не говорим последните години, с нихилизъм, с неверие в собствените сили. Ето, виждаме, че в крайна сметка оптимистичният дух на българина си е витален, жив си е. Имам още един зрител на телефона, ще го чуем него, но да не забравя да те попитам. Все пак има и друга гледна точка, че този дух, който се излъчва от предаването, понякога се схваща като, като наивност. Ами когато хората са предубедени, само една думичка ще кажа, че това предаване за пореден път показа и то много ярко, може би по-ярко от всички други подобни формати в други телевизии, че ние сме една нация, независимо кой къде живее. Че това деление на българи в чужбина и българи в България е вече нещо, което не отговаря на съвременните реалности и че
в крайна сметка човек може да бъде патриот, попаднал някъде другаде и че може да помага на България и че може да ни дава пример понякога на искрени мисли за България. Нека да чуем и зрителя. Ало, здравейте! Добър ден! Добър ден! Първо, честит рожден ден и поздрави за хубавото предаване. Благодаря ви! Както и за невероятната водеща, разбира се. И за това, а вие сте? Аз съм Николай и съм от София. Приятно ми е. Благодаря ви много за хубавите думи. Искам да ви пожелая още 5 пъти по 5. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. Благодаря ви. Благодаря ви за хубавите думи, но това предаване го има и то е такова, защото има българи като вас, които милеят за България и тук в България, защото много често казваме, много често, поне ние с теб сме се сблъсквали с този израз безброй пъти, българите в чужбина са по-българи. И винаги сме казвали, че няма по-българи и по-малко българи. Ами навсякъде има хора, които са патриоти, които са искрено вярващи в България, които са способни да дадат всичко за България и хора, които в крайна сметка по едни или други причини нямат това. За съжаление, такива хора основно ни управляват и така дават облика на съвременната българска култура, което е неприятното. Но аз, откакто водя предавания, да не говорим откакто вече гледаме Облаче лебяло и други подобни предавания на СКАТ, се вижда, че ние имаме огромна енергия, която просто трябва да бъде оползотворена. Нашата нация в никакъв случай не бива да бъде подценявана и да бъде смятана за отчаяна, апатична, нищо подобно. В тази нация има невероятна енергия, просто тя заслужава по-добра съдба. И имаме и примери за това, обаче имаме още един зрител. Здравейте! Ало? Здравейте! Здравейте! Добър ден! Добър ден! Приятно ми е да ви чуя, да ви видя, защото всички предавания съм следяла близо 2 години. На телефона е Димитрина Николова от Варна. Благодаря ви, госпожо Николова. Спомням си, да. Чували сме се и друг път. Да. Песента, я кажи ми, Облаче лебяло, аз когато си я пея вкъщи, плача, да не говорим за тези хора, които са на милиони километри от нас. Така е, тя се е утвърдила като химн. Прави ви чест, че поддържате това ниво на предаването и дано всички там да го слушат, освен ние в България. Гледат го, гледат го, госпожо. Ние имаме потребност от него, защото много неща се промениха. Даже опоручиха и вашето предаване е просто едно цветенце на фона на всички лоши новини, които ни се сервират ежедневно в ефира. Благодаря ви, че ви има. Желая ви само добри неща. Здраве преди всичко и успех на предаването. Благодаря ви много. На всички ни много здраве. Ние сме ставали свидетели и ти, и аз, и заедно, и по-отделно, и други колеги са го казвали, че предаването изключително много се гледа в чужбина. Да не говорим, че то наистина осъществи връзка с училищата. Това е, може би, най-голямата му заслуга, така ако тръгнем да търсим някакво коефициент на полезно действие обществено. Връзката с българските училища в чужбина. Това беше една тема, която на практика започна в Час по България с твоя помощ още през 2005, още 2003, 2003 беше още с Донка Николова и с Боянка. Да. Едно от първите ми предавания беше посветено и аз си спомням тогава как злите реагираха така доста остро. Реагираха на Боянка. Вече това се, защо е в Америка и те така са нататък, богати, да. Няма какво да ги мислим. Ето виждаме, че самото българско общество озарява за идеите, за това концептуален модел, който го има заложен в предаването. Може би тук, не знам, може би просто и времето се промени. На практика в момента почти няма дом, от който да няма имигрант. Или пък има много студенти. Просто има много хора, които се движат по едни или други причини. Имаме още зрители. Здравейте! Здравейте в празничното предаване. Не ни дочака зрителя. Много съжалявам. Цяло, аз съм го казвал също да не вземам думата, може би повече отколкото трябва, но че откакто нашите хора така тръгнаха в чужбина, те станаха така по-запалени по българската история, повече държат на българското име. Ние взехме и от другите народи нещо позитивно и се върнаха към изконни ценности, които сме имали преди комунизма, примерно, да ценим собствената си история. Имаме зрител, ало? Здравейте! Добър ден! Студиото искам. В студиото сте, госпожа. В ефир ли съм? В ефир сте, госпожа. Добър ден. Добър ден.
щастлива съм, случайно попаднах. И от 10 минути не мога да се свържа. Е, веднъж бях там до вас. Желая ви успех на предаването. 5 години не са много, но не са и малко за днешно време. Толкова телевизии и толкова предавания. И двама ви уважавам ви, обичам ви. А облаче бяло, като запях в Австралия и сега се развълнувах, като виждам лицата на хората и очите. Казвам се Любка Рондова. Бъдете живи и здрави. Да. Желая ви всичко, всичко най-хубаво. Само този, както Мицкевич казваше в Панта Деуш, родина моя, ти си като здраве цените, онзи само, който те е загубил. Ще кажете днес цялото кълбо е едно село. Не съм съгласна с това, защото човек не може да забрави роден край. И такива песнички, и такива предавания не може да ги забравиш. Пътувам по света, по целия свят и по цяла Европа, сред български емигранти, наши бежанци от край време, и с Илия Луков и сама. Казвам ви, че песента е, как да кажа, такава връв, такъв спомен. И трябва да има такива предавания като вас. И да каните хора, да има повече участници, гости от онези, които са напуснали родния дом и родна България. Професоре, всичко добро се. Ви желая. Благодаря ви, благодаря ви. Благодаря ви. Дъщерята на Егея го каза много добре. Просто... Нали разбирате каква чест е за мен да ми се обадите днес в ефир? Аз изключително много ви благодаря за това, че успяхте да се свържете с нас. Уважаеми зрители, сигурно си спомняте, госпожа Любка Рондова съвсем скоро беше гост в предаването Облаче ли бяло, когато заедно с Костадин Костадинов от Варна говориха на тема българите в Беломорието, кой ще разбие мълчанието. За съжаление, това е една болезнена тема, която ще продължи да е. Това е една от темите, които са с отворен край, които не могат да бъдат положителни, които не могат да бъдат... Ами, докато не се предприемат решителни стъпки, българите в Егейска Македония да имат права, и то наистина такива, които заслужават и каквито са нормални за Европейския съюз, госпожа Рондова е абсолютно права. Аз няма да забравя един нейен разказ още преди много години, как идвайки си в България, след едни митарствания в едва ли не по цялата планета, тя като мъничко момиче казва на баща си, тук много така бедно бе, тате, това е става дума за преди много години, той е казал, ама си е наше. Нали? Това са едни от най-силните думи, които съм чувал. Наистина, нашето си е наше. Имаме още един зрител, ало. Здравейте. Моля ви, намалете звука на телевизора до край, защото все още чуваме какво се случва в студиото. Намалил съм го вече телевизора. Добър ден. Здравейте. Чувате ме, нали? Чувам ви прекрасно. Чувате ме прекрасно. Така, и аз вече ви чувам. А вие сте? Аз съм един истински българин. За съжаление, вашето предаване попадам случайно в ефир сега, защото много, много време ние нямахме телевизия СКАТ. Да. И ще ви кажа две думи, три. Набързичко ще го разнам какво е ефирно време. Благодаря ви за това. При 23, при 35 години в бившия Съветски съюз, връщайки се от Москва във влака, един войник влиза в вагон-ресторанта и казва: на чист матерен български език. Който разбира български, искам да му кажа приятен апетит. Всички ахнаха. Кой е той? Абе, той е вика от руската армия, българ. Вика, вие говорите глупости. Това е чист българин. Войника, защото така ги изволняваха с одеждите си, войнишките си дрехи. Още от времето, нали, както са си ги уволнявали. С това момче се запознавам, казва се Танчо. Афанасий Василевич от Молдавска бивша ССР, да. Сега е Тераклийски район. Да, да, да. И с него станахме много близки и след 4-5 години му отидах на сватбата на това момче. И до ден днешен вече сме приятели. Същия си има две момчета, едно момиче, има си вече и внучи, в скоро време ще отида на гости при тях. Прекрасно. Там умираха за български песни. Аз съм певец, народен певец, но това е друга страна въпроса. И той искаше да му кажа песни. И във вагона се събрахме в моето купе, нямаше место, пока накачка се от тук, от там. И той намери един молдованец, знам от Молдова, да. Пак, нали? Но той си румънец.
и го научил на български да му свири, явявал се на разни фестивали. И сега песента «Либе, ако дойде, сега да ми дойде, че няма мама, на разни български». Благодаря ви, няма да ви отнема повече време. Ще, вие, да, предаването ще го следа вече. Много ви благодаря. Благодаря. Бъдете живи и здрави и дай Боже да го има това предаване. Аз това си мисля, като слушам и нашия зрител, че тези оператори, които бяха отрязали скат по най-безцеремонен начин, без така никакво основание, лишиха хиляди, десетки, стотици хиляди хора от нещо, което те очакват да чуят. Защото напоследък много хора така, най-накрая имам скат. Нали? Слава Богу, имам скат. Преди да пусна следващия зрител, във връзка с това, което казваш, искам специално да поздравя зрителите, които в момента ни гледат в Бесарабия. Не защото аз съм оттам, а защото това е мястото, където съвсем отскоро гледат скат, благодарение на родолюбивите българи, самите от самата общност, Евдокия от град Болград и Тимур от село Каменка, които са хората, които имат възможност да осигуряват достъп до телевизия скат на жителите в този регион. Региона около градовете Измаил и Болград. От няколко седмици там вече има скат и съм убедена, че днес ни гледат, така че нека да се чувстват поздравени. Имаме още един зрител. Ало? Или нямаме? Може би само да добавим във връзка с това излъчване, че може да благодарим на скат и от името на зрителите от свое име за това, че никога телевизията не е правила проблеми с подаряване на дискове за нашите телевизионни предавания, да речем в Симферопол, в Кримския полуостров, в Виена. Да, така. На много места. Просто знаем, че в далеч по така телевизии, които нямат никаква гледаемост, се искат някакви такси, нещо се правят някакви пазарлъци. В това отношение национална телевизия скат наистина е национална. Нали? Тя се грижи за нацията. Не мисля, че пресилвам. Абсолютно. Да. Просто... И това, което казваше Хайтов, че това е телевизия, която работи с грижа за България, то наистина с грижа за България, световната България, българите по света, всички българи. Здравейте! Здравейте на вас! Добър ден! Честит пети рожден ден на вас двамата, на всички зрители, които гледат това предаване. Мария Тодорова съм от приселка Шуменско. Желая да пребъде предаването, Ирана Манджукова да го води десетилетия. Бъдете благословени. Благодаря ви много. Благодаря ви много. Венци също ми дава знак, че има много информации в интернет, предполагам, че народно, там... Джонатан Насов измисли на времето решението хората да се свързват по света, така че... Интерес на истината, откакто се появиха тези социалните мрежи, така по-спокоен достъп до интернет и работа на самото предаване се улесни. Какво се случва, Венци, в глобалното село? Аз само първо да кажа, че имаме някакви проблеми с скайпа, така че не всичко е идеално, но пък за сметка на това във Фейсбука продължават. Доста така силни пожелания. Соня Петрова казва честита годишния на много българското предаване на водещата Райна Манджукова. Същия дух, обич към България и българите, независимо в коя част на света са те. Инал Плиев казва дълбоко уважаема скъпа Райна, честит рожден ден на предаването. Чрез предаването и госпожа Манджукова, поздрав за всички българи по света. Нека радостта да е по-силна от тъгата. Ние тук, от бащини ви двори, ще продължаваме да ви обичаме и очакваме честит празник на предаването. Това Инал Плиев го пише. Да, точно така. Ами в крайна сметка това е напомнение за нашата кавказска прародина, тъй като Инал Плиев е осетинец. Аз предполагам, че зрителите си го спомнят. Да, ние го включвахме миналата година на 3 март. Има ли и други интересни неща? Тоест, това предаване привлича... Ще продължим. Между другото, като казахте миналия 3 март, просто я сетих как отново телевизия скат. И в частност това предаване се превърна като един прозорец за това, че наистина българите се радват на 3 март. И че това е празника. Къде се именно. И че това е празник. Обелязва, да, точно. А не почивен ден. Зрител ли имаме, уважаеми колеги? Ало? Моля ви, намалете звука на телевизора. Това е най-грозното пред...
грозното в смисъл на страшното, грозното? Ако има предвид като Иван Грозни. Да, то е страшно за тези, които не обичат истината, тъй като телевизия Скат и Облаче Лебяло и други предавания на, на нашата телевизия, в крайна сметка никога не са щядяли тези, които заслужават да бъдат. В крайна сметка, нека да припомня в 2008 година, че Облаче Лебяло направи това, което не направи държавата. Една дискусия на тема трябва ли национална политика да има, не трябва ли. Същото сега за закона за българите в чужбина, отново един фалстарт на днешната власт, и на, както и на предишната. Така че в него възможността да гласуват българите за гласуването, за пасивното избирателно право. Именно. Продължаваме да имаме много зрители, които чакат да ни чуят. Ало, здравейте! Ало? Здравейте! Обаждам се от вчера поручих Чинчова, община Каварна. Да. Госпожа Манджикова, искам много да е важно ми да се имам с вас една среща, понеже моя дядо бил в 1916 година евакуиран в град Севарещия, село Севарещия, зад Гагул. На 20 км бях преди 5 години, но не можа да отида. 1916 година моя дядо бил откаран от тук всички добържанци. Да. Откарани от 20 или човека, за 2 години са избити всичките, останало само 2000 човека. И ми разправя си 49 година, той почина, аз съм на 72 години. Да сте жив и здрав. И разправя си как, са ги мъчили там, как са ходили на 20 км, в каруца, прегнати 20 км са отивали за дърва. Само да затопля. Да. Преди 5 години казах, отида в вашия град. Вашия град. Той не е моя град. Как се казваш това града? Измаил. Да, ходил там. И ходил в едно село Гагаузко, един град. И там ходил и дах. Комрад си. Понеже аз съм Гагаузен, от тук, от Чинкио. Да. Каварненско. И община Каварна. И ходих там, говорих на Гагаузки, също да ви кажа моя баща. 1928 година е служил като войник в Яшки Киченев. Mm-hmm. Ами логично, то тогава е било под румънска власт. Румънска. Между другото, аз така, ето, гагаузите най-здравите българи, виждаме, че един наистина много силен български дух на този наш зрител. И той всъщност казва за тези репресии, които румънската власт прави по време на войната, за тези концлагери. Ние никога не сме така забравили това, което е сторено, но в крайна сметка, ето, виждаме, че историческата тема се преплита с актуалните неща. Просто за да има бъдеще България, трябва няма, да помним това, как... което се е случвало. Това са логични връзки. Само, че мисля, че имаме... Или продължават зрителя... Ало? Прекъсна връзката. Венци обаче или, има... Или лошо се чува. Да, или лошо се... Госпожа Рондова ми каза, че 10 минути се опитва да се свърже. Явно, което може само да ни радва, че много хора искат да ни поздравят. Аз наистина се радвам, уважаеми зрители, и радвам се съвсем искрено, защото не възприемам вашите думи, вашите добри думи само като похвалба за мене. Аз го възприемам като наистина любов към българското, любов към българщината. И се старая да не се страхувам от тези думи, когато ги произнасям, защото всички вие, които ги произнасяте, вие ги произнасяте искрено, така както искрено правя и аз тези неща, които ги правя в предаването. Така че, за да го има това предаване, заслугата е на нас, на всички ни. Имаме зрител. Ало? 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 Добър ден, госпожо Манджукова. Здравейте! Искам да ви честитя годишнината от вашето предаване и да ви поздравя за всичко това, което правите. Благодаря ви. Сабина Златкова от Пловдив се обажда. Здравейте! Отдавна не сме се чували с вас. Да ви кажа, че от всичко това, което правите, ме запалите и вие, и господин Павлов, и другите водещи на СКАТ да работят в обление с българска тема. И в момента завършвам Рилския манастир и започна пак
подобен, няма да кажа кой. Вие правите прекрасни неща, да. Познаваме ви двамата. Много ви благодаря за това обаждане. Приятно е да чуеш и приятелски гласове, освен че всяко обаждане е приятно. Стана дума за полезните неща, за това, което, в смисъл, за ползата от предаването. Обаче, на мен ми хареса, че репортерите, колегите попитаха шефа на телевизията какво би препоръчал, къде може да се подобри предаването. Предлагам зрителите да чуят какво отговори господин Данчо Хаджиев. Мисля, че предаването само ще спечели, ако продължи със своите собствени инициативи. Преди 2 години имаше чудесната инициатива «Знамето ни е трицветно». Да съберем тук, ние в България, малки флагчета, байрачета, знаменца за нашите сънародници, които са в детска възраст, в чужбина. Откликваха от всички краища на България. Пращаха такива знаменца, купуваха, доставяха, съответно се разпределяха. Това създава едно чувство на сплотеност, на връзки с родината. Мисля, че трябва да продължим с тези инициативи. Сигурно си спомните, уважаеми зрители, за инициативата. Предлагам ви да си я припомните с клипчето и да кажа, че всъщност инициативата продължава, защото знаменцата свършиха, току-що ми подсказа Венци, той ги стопанисва до сега, така че вече отново може да почнем да събираме знаменца. Нека да видим клипчето. Стотици хиляди са българските деца по света. Сред тях има малки и вече пораснали. Едни са родени там и никога не са виждали България, други са заминали съвсем мънички и с родината вече ги свързват само бабите, дядовците и летните ваканции. Трети са в чужбина съвсем отскоро. Но всичките тези деца имат нужда да запазят в сърцето си връзката с България. Имам българско флагче. Важно е да имам българско флагче. Искам да имам българско знаменче. Национална телевизия СКАТ и предаването Облаче лебяло призовават всички родолюбиви институции, организации и граждани да дарят български знаменца за изпращане на българските деца в чужбина. Даренията се приемат в офиса на Национална телевизия СКАТ на адрес София 1784, булевард Цареградско шосе 113. Те ще се разпространяват в чужбина чрез мрежата на българските училища и българските културно-просветни организации по света. За хода на инициативата, количеството получени знаменца и местата, където са изпратени, ще научавате редовно в предаването Облаче лебяло по Национална телевизия СКАТ, както и на интернет страницата на телевизията www.skat.bg. Вярваме, че всеки от нас може да подари дори само едно знаменце, което да разтопти едно българско сърчице далече от България. Се сещам за един български филм, в който много се така тиражираше. Точно това, че където има българско знаме, там наистина се остава българска земя и хората се чувстват по-добре. Така че призвавам ви още веднъж и аз. Давайте ни, дарявайте ни тези 3 граници, за да можем да ги подаряваме на нашите сънародници в чужбина. И още няколко поздрава. Росица Николова пожелава предаването и хората от предаването да бъдат все така честни и родолюбиви. А Ивелина Кючукова поздравява, честит рожден ден, поддържайте огънчето на българщината, както по света, така и тук, защото всички имаме нужда от това. Все така интересни теми и неоспорван професионализъм, Райна. Радвам се, че съществуват хора като вас, това казва Ивелина Кючукова.
Аз си мисля колко души зарази тази инициатива, тъй като може би и по-рано са носени знаменца. Носени са, разбира се, но след тази инициатива фактически почнаха наши приятели, нали, хора оф-роуд България, клубове, неформални традиции и така нататък. Като отивайки някъде, мен са ме питали също много пъти какво да занесем. Казвам, занесете знаменца. И вече не е тайна, че отиваме някъде в нашите исторически български земи или пък някъде между българската емиграция в Средна и Западна Европа и там знаменцата са повече, отколкото в България. За голямо съжаление, много често в България има по-малко знаменца, отколкото там. И аз си мисля, че този култ към знамето, който го имаме още от Възраждането, наистина трябва да бъде... В случая това показва как българите възприемат знамето. А на мен ми се стори ценно и това, че не просто отива... Едно е да... Ние в телевизията да речем, да отпуснем някакви средства, да купим някакви знаменца и тук е да ги подаряваме на хората. А друго е, когато в това знаменце е вложена, зрителите сигурно си спомнят, чела съм писма, имахме една зрителка, която всеки месец от пенсията си купуваше едно знаменце, отиваше до близкия град, заплащайки билета, изпращаше това знаменце, заплащайки пощенските разходи и това правеше от месец за месец. Тук е момента да благодаря на всички вас, уважаеми зрители, които се отзовахте на тази инициатива. Уверявам ви, че всички те са попаднали в ръцете на нашите деца в чужбина и всички те знаят вашите имена. Имаме още един зрител. Ало? Сигурно ще е последен. Нямаме зрител. Нещо линията създава проблеми, тъй като се чува съвсем тихо. Тя може би е пренатоварена. Да, може би пренатоварена е линията. Аз какво мисля, че обратната връзка се осъществи с помощта и на Фейсбук, и на зрителите, които се обадиха, и тя като цяло показва, че доминира така горещото одобрение на, и на Облаче Лебяло, и изобщо на тази философия, която телевизия СКАТ и конкретно Облаче Лебяло прокарва в световен мащаб между българите по света. В крайна сметка само това бих добавил, че къде другаде са виждали българи от цялата планета и то хора, които наистина са образец за поведение, за чистота, за безкорисно отношение към нещата. Аз първоначално бях подготвила едни статистически такива числа, колко предавания, колко гости, колко... После реших, че не ми подхождат на настроението. Само ще кажа, че от 30 държави е имало гости за тези 5 години. От 30 страни, сред които има Тунис, сред които Австралия, сред които Нова Зеландия. Не, Нова Зеландия беше при тебе, Соня. Да. Но тя е приятел на телевизията и на двете предавания. Обаче, от Китай Мира ми е гостувала. Ангел, нали? Гешев сме го включвали също. Обаче, ако позволиш само още една препратка към Фейсбук, някой да не реши, че правим реклама на тази мрежа, но която създава революция и сваля правителства. Нека да не забравяме, че от това го има. Но именно там има едни статистики и се вижда, че понякога най-много са гледани нашите предавания, да речем най-много в София, Варна, Пловдив и след това примерно Мадрид. Или да речем Скопие. Нали? Най-невероятни точки на света се оказват. Това, разбира се, се дължи понякога и на интернет страницата на СКАТ. Общо взето, гледаемостта е много сериозна и мен нещо, което няма да се уморя да го повтарям, че това бих го казал на разни самозвани капацитети, медийни експерти, социални антрополози и какви ли не, че всъщност такива предавания се гледат преди всичко от млада аудитория. Нали? Да. Че всъщност основната група е между 25 и 40 годишна възраст. И то равномерно мъже, жени, нали? В смисъл не е някаква... Всъщност нацията има някакъв единен дух и отношение към нещата. Преди да пристъпим към пожеланията, защото времето ни изтича, само да те питам, ти какво би препоръчал? С какво би могло да се промени, разшири, разчупи? Мисля, че трябва да продължаваш в този дух. Разбира се, то може да се разчупва, но то не зависи само от нас. Да речем, много така трудни са връзките с някои държави съседни, където хората особено имат притеснения. Особено да. С една съседна едноутробна държава, където хората биха се включили, но ги е страх да не се загубят работата. Нали, имам предвид Република Македония, разбира се. Но като цяло си мисля, че духа на световната българска общност е отразен. Аз ти пожелавам именно този дух да продължава да се засилва и то няма как да не стане, тъй като самите предаването го правят
здравете самите зрители. Самата, ако тези зрители не бяха толкова запалени, не бяха толкова всеотдайни, естествено. Да, разбира се. Бих искала да чуят зрителите на Облаче ли бяло и пожеланията, които ни отправиха ръководителите, шефовете на нашата телевизия. На водещата бих пожелал в този момент да успее с предаването да увлече колкото се може повече хора, първо за възстановяване на пораженията на събора в Болград. Тя го прие много през сърце и живя го изключително емоционално, плака и въпреки това намери сили да се организира и да потърси връзки с хора и да почнем да се заемам с това благородно дело. То е символ, так може да се каже, на българщината в Бесарабия, да бъде възстановена, да заблести в предишния си вид. Това е много важно и за тях, важно и за нас. Да покажем, че сме народ, който се държи, че сме държава, която може да помага на сънародниците в чужбина. Пожелавам ми да има силите и коража да продължи, да не я умръзва, да се занимава с тая изключително важна дейност. Защото ние сме едно от малкото предавания, да не кажа единственото в българския телевизионен ефир, което има така ясна проблематика. Да е жива и здрава, да не се страхува да казва истината, независимо дали тя е удобна на управляващите или не, да бъде такава каквато е, борбена, честна, пряма и истинска патриотка. Благодаря от екрана, благодаря на ръководителите, благодаря им за това, най-вече, че дадоха шанс да направим това предаване, че предоставиха тази възможност, това го казвам всеки път, когато имам тази възможност, защото наистина мисля, че единствено в телевизия СКАТ, аз така мисля за себе си, мога да го правя това предаване така, както аз го чувствам и така, както аз го виждам. Казвам го съвсем искрено. И за финал, уважаеми зрители, искам да направя един подарък, както на себе си, така и на вас. Отново се връщам към темата на предаването, към песента, по-точно която отразява философията и смисъла на предаването. Песента «Облаче ли бяло» и многобройните ваши молби за всичките тези години да я чуете в изпълнение на Силви Вартан. Силви Вартан, която също е българка в чужбина, въпреки че живее много отдавна там, продължава да пази българското си самосъзнание и любовта към България. С Силви Вартан, «Облаче ли бяло» и моят носталгичен спомен за всичките интересни неща, които са ми се случили в «Облаче ли бяло», се разделяме с вас в това празнично предаване и ще се видим вече в поредното делнично предаване, започвайки шестата година на «Облаче ли бяло». Я кажи ми, облаче ли бяло, младе идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори? Не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори? Що ли прави моето чедо мило с чужди хора, чужди хляб делило? Ти кажи, облаче ли бяло, че жив и здрав, ту си ме видяло? Ти кажи, облаче ли бяло, че жив и здрав, ту си ме видяло? Ми носи от мен много здраве.
решава все да си върна, да си върна майка да прегърна. Наближава все да си върна, да си върна и майка да пригърна. Я кажи ми, о, блачеле бяло, о, где идеш, де си ме видяло, не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори. Не видяли бащи мили двори и не чули майка да говори.